През следващото денонощие ще се задържи предимно облачно. През нощта валежи от дъжд ще има на малко места и ще са слаби, а през деня ще бъдат предимно в централната част на страната и планинските райони, главно в часовете около и след обяд. По съществени разкъсвания и намаления на облачността ще има над югозападна България. През нощта вятърът в повечето райони временно ще стихне. А през деня ще е слаб до умерен от север-северозапад. Минималните температури ще са между 0 и 5 градуса, максималните ще бъдат между 10 градуса и 15 градуса, по-ниски в източните райони, над планините ще бъде облачно, по върховете – мъгливо. Ще има превалявания от сняг, на височина под 1300-1400 метра, от дъжд. Ще духа слаб, по високите и открити части умерен вятър от запад-северозапад. Максималната температура на височина 1200 м ще е около 5 градуса. На 2000 м около минус 2 градуса, над Черноморието ще бъде облачно, но ще е почти без валежи. Ще духа слаб вятър от северозапад, в южните райони – от изток. Максималните температури ще са между 8 градуса и 11 градуса.